Здравейте! Днес ще ви покажем как да си стесним тази поличка с Overlock EONA Extend 664 Pro. Тъй като плътът ни е памучен, ще използваме полиестерни конуси номер 120 и игли тип Overlock номер 80. Ще си сменим иглите. Развъртаме леко болчетата. Първо едното. И след това другото. Иглите имат плоска страна, която трябва да сложим отзад, назад. Пъхаме иглата плътно догоре и стягаме леко с болта. За превдяването на конците е необходимо да вържем старите конци с новите конци. Правим си малки възелчета и започваме да превдяваме, като първо вдигаме крачето, за да се освободят бремзите, и след това започваме винаги от десния конец на левия. Десния конец ни е на долния плетач, след това е на горния плетач и на двете игли. Повдигаме лекичко този водач, за да мине възелчето. След това отваряме леко бремзичката, за да мине отново възелчето по-спокойно. И след това конеца го подаваме от тук. Ако ви се скъса този конец, тази машина има водач, с който лесно може да го вденете. Конеца трябва да си го подадем през този водач, след това през този водач, след това този лост го преместваме нагоре в тази посока, като показва машината. След това конец трябва да го подадем тук през тази кукичка и през тази кукичка. И последно през ухото на плетача. Предържаме кончето и когато върнем този лост, конеца се вдява в плетача. Продължаваме с превдяване на конеца на горния плетач. Отваряме лекичко тази пластинка, тук отваряме лекичко бремзичката, просто за да мине лесно възелчето, и от тук си подаваме кончето. И последно двата конеца, които са на двете игли. Конците на двете игли минават по един и същи път, тук през този водач. Така и тук. И за вдяване вече на иглите натискаме този водач, вдигаме иглостегача нагоре, за да ни е по-удобно вдяването на самите иглички. И вдяваме конците при иглите отпред назад. Обръщаме полата от опаковата страна и отбелязваме резервата, т.е. с колко искаме да стесним поличката.
Настройваме се машината на програма 1, като тук следваме кратката инструкция. Препоръчителните стойности на опън на конеца е на 3. Гъстотата на пода е също на 3. Диференциалният транспорт е на неутрална позиция на 1. Тук си ги следваме. Препоръчителните стойности пак казвам. И следващите стойности отдолу също си ги гледаме. Водача на конеца е на 3/4 този. Следващия е на ST. Ножа е вдигнат и ширината на отрязване на ножа е на N. Той е показан тук. Пускаме кръчето и минаваме обложен тегел. За още интересна и полезна информация може да ни посетите и в другите ни социални мрежи.